Кукуригу ТВ. Лъжливото овчарче. Имало едно време едно малко овчарче на име Никола. То било весело и пъргаво момче, със смеещи се очи и палаво сърце. Всеки ден Никола извеждал стадото си високо в планината. Там тревата била мека като килим, а въздухът чист и свеж. Птичките пеели толкова сладко, че всичко изглеждало като една приказка. Никола обаче обичал тишината на поляната, но още повече обичал да се забавлява. Имал обаче една слабост. Обичал да си прави шеки. И понякога тези шеки били лъжи. И не от зло, а просто за да види как хората ще реагират. Един ден, докато овцете спокойно пасели, на Никола му станало много скучно. Той се усмихнал дяволито, изправил се и с пълно гърло извикал: Вълк! Вълк! Хора! Помогнете! Вълк напада овцете ми! Долу в селото всички подскочили. Чуло се бързане, шум, паника, цялото село се раздвижило. Когато стигнали горе, хората видели овцете кротко на поляната, а Никола? Ами той се превивал от смях. Ха-ха! Само се шегувах! Ха-ха! Хората спрели задъхани и ядосани. Един старец поклатил глава и казал: С вълци шега не бива, момче! Но Никола не се тръгнал. На следващия ден пак му било много скучно. И пак извикал: Помощ! Вълк! Овцете ми! Спасявайте ме! Отново селяните хукнали нагоре. Тичане, шум, сълзи, викове. А овчарчето? Ами пак ги посрещнал със смях. Хо-хо! Пак се хванахте! Няма никакъв вълк! Този път хората били още по-раздразнени. Всички тръгнали обратно мълчаливо и намусено. А други подвикнали: На лъжловците никой не вярва. Но Никола си свирнал с уста и си седнал на сянка. На третия ден тревата леко зашумяла. Птиците бързали да се скрият. Овцете се скупчили неспокойно на едно място. И изведнъж от гората изскочил истински вълк. Огромен, сив и гладен. Очите му светели, а зъбите му пробясвали. Хвърлил се върху стадото, сграбчил една овца и я понесъл. Никола изпуснал гегата си и извикал със всичка сила: Вълк! Вълк! Помощ! Истински вълк е тук! Елате бързо! Гласът му се разнесъл в цялата долина, но този път никой не тръгнал от селото. Даже някой промърморил: Това дете пак си играе. И аз стига сме тичали за празни приказки. Вечерта Никола се прибрал без овце, сам, с разкъсани дрехи и сълзи по лицето. Приближил се до баща си и рекал: Истина беше! Този път не лъжи! Баща му го прегърнал и тихо казал: Знам, сине, но който лъже, после никой не му вярва. И това беше последният ден, в който Никола излъга. Поуката е, че доверието е като крехък съд. Щом го щупиш, трудно пак става цяло. Ще се видим отново в следващата приказка от Кукуригу ТВ.